Здравейте, хора! И днес в това видео, както сте разбрали основното заглавие, днес ще си направим чанта с късметчета. Късметчетата ще бъдат около, мисля, че 4-5. Да, толкова. Аз като ги напиша, ще ви ги покажа. Да. Така, сега ще ви покажа какви ще са нужните материали. Нужните материали ще са ножичка, молив, с го малко скрешим, един острен, химикал, запише си и лепил. Някакво толкова голямо кръгче, за да стане чанта. Така. Първо ще ни трябва молива. За да очертая кръгчето. Така. Как трябва да се получи кръгчето. И сега с такава ножичка трябва ножичката да е тук да е остро. И тази ножичка сега ще го отрежа. Така израза, което как трябва да се получи. Колкото това. Да, е точно. Така. Сега трябва да изрежем също едно малко. Не малко, а да изрежем един дълъг като правоъгълник, за да напишем късметчето. Само да ви кажа, че не е дълъг, за да напишем късметчето, да го заканим. И да се направи първо късметчето и после да ви покажа как се направи чандишка. Ето. Тук може да се напише много здраве. Така, много здраве. Така. Ето така трябва да го сканем. Да го оставим отстрани. Така, нека да изрежем малко по-дългичко. Ето, дълго, за да напишем много късмет животното. Пак трябва да го сгънем. Ето, сгънах го. Сега трябва пак да изрежа. Сега не трябва толкова дълго. Опа! Съжалявам, но телефона ми падна. Сега това късметче ще го напиша. Късметчето е бъди обичана от всички. Само да ви кажа, че късметчето е бъди обичана от всички познати, но няма място, затова написах всички. Така да го сгъна. Така станах филтрикът. Така изрязах и написах успех във всичко, така да го приема. Готова съм.
Така, приятели, това беше клипчето с късметите. Ще има втора част за как да се направи чатичката, да се сложи. Искам само да ви кажа, че може да има и трета част, но не знам. Сега чао. Ще направя другото клипче и ще го кача.